Това ден продължава, уважаеми зрители, с обещаната от мен тема преди да излезем на рекламата. Хакери мамят потребители на Gmail с фалшиви обаждания. За какво точно става въпрос? Каква информация може да измъкнат от нас? Можем ли да се предпазим? Всичко това говорим в следващите минути заедно с киберексперт, експерт по киберсигурност, обичам да уточнявам, Любомир Тулев. Здравей, радвам се да те видя. Добре, отново. Отново. За какво става въпрос? Шегувах се с теб преди ефир, че на мен не са ми се обаждали. Едва ли всички потребители на Gmail са така, като фокус на хакерите и едва ли е възможно всички да получим такова обаждане? Всъщност това е първият индикатор. Много често, когато говорим за атаки от типа социално инженерство, трябва да се замислим наистина дали това, което ни се случва, е реално възможно. И ако малко се абстрахираме от ситуацията и погледнем отстрани, ще си кажем, добре, Google и Gmail специално имат над 2 милиарда и половина потребители активни в целия свят. Е ли е възможно всеки един от тези потребители, който има някакъв проблем с неговия профил, инженер на Google да му звъни? Ами, не. Така че, започвайки от тук, ти спомена в анонса дали може да се предпазим. Може, ако разбира се, пак казвам, мислим трезво, ако знаем какви са възможностите на хакерите, какво правят, така може да останем безопасност. Защо масово хакерите атакуват потребителите? Защото системите стават все по-усъвършенствани, инфраструктурите на компаниите и въобще защитата става все по-усъвършенствана и разбира се, най-лесно да пробиеш през човека, през така наречена техника на социално инженерство. Как става това в случая? Когато вече имаме от последните, колко вече станаха 2 години и половина, може би масово навлизане на изкуствен интелект в нашето общество и въобще в дигиталния свят, тези атаки от социалното инженерство стават все по-напредничеви, все по-проактивни, като вече използваме наистина изкуствен интелект и за това да наподобява гласове, да наподобява много по-добре изглеждащи имейли и така нататък. Това е известна като атаката, може би станало от около 1 година, много известна, 3D атаки. Какво представляват 3D атаките? Ако в началото имахме просто един фишинг имейл и чакваме някой да клъвне, потребителя да се зариби, иначе казано, сега е, че виждаме хакерите, че атакуват през няколко вектора един и същи човек. И точно този случай, който коментираме, е точно такава ситуация. Човекът получава, въпросният инженер от Microsoft, мисля, че беше, получава всъщност имейл, в който казва, че има проблем с неговият профил. Това щеше да, и така както той всъщност просто го игнорира, щеше да остане един изолиран случай, както казваме, много такива има. Само, че той какво получава всъщност и обаждане от изкуствен интелект, който му казва, виж, твоя профил наистина е в опасност, бил е пробит и така нататък. Ето хипотеза, в която имаме фишинг имейл, имаме обаждане. Това също нещо може да бъде съчетано с SMS, например, с някаква генерирана снимка или кой знае какво. Когато имаме атакуване през различни профили, говорим именно за тази триизмерност, 3D на атаката на социално инженерство. Всичко това идва, за да може да въведе допълнително жертвата в една заблуда. От няколко страни да каже, ми да, то може би наистина има проблем с моя профил. Така че трябва просто много внимателно да мислим за това нещо. И пак казвам, единственият начин да се предпазим е да мислим, да знаем, да сме запознати с опасностите. Защото в крайна сметка, аз ще дам един друг пример. Тук в тази ситуация обаждането е просто направено през изкуствен интелект. Аз сега си представи какво би станало, ако този изкуствен интелект използваше да направи deepfake, например, на глас на човек, който той познава. И му се обади наистина човек, който реално той познава гласът му. Точно такава ситуация имах преди 2 години. Китайска банка с клон в Шанхай. Всъщност какво се случва? General Manager на тази банка получава в неделя късно вечерта един имейл. Тук сега трябва да платиш или каква си транзакция за някакви милиони, за да купим някаква банка. Обаче трябва да стане сега, веднага, в момента. Този, разбира се, управител се замисля. Си замисля, си каза, бе, няма как да и получава имейл от неговия шеф. Така. Шефа на банката. Няма как да получа такъв имейл за някаква транзакция сега, веднага да направя в неделя вечерта. И щеше да просто го игнорира и той го игнорира. Само, че минута по-късно той получава телефонно обаждане от телефона, който е използван, нарича се спуфинг, от същия телефонен номер, хакерите звънат от телефонния номер на шефа на банката. Да, възможно е това нещо. Да, за това направих тази фигура. Да, има техники, които позволяват това нещо, разбира се. Звънат от същия телефонен номер с глас, който е направен чрез deepfake, същия глас като на шефа на банката. И му казва, абе, здрасти, не знам дали си обърна внимание, при малко получи един имейл. Но трябва веднага да направим тази транзакция, в противен случай ще изпуснем сделката, моля ти се веднага нареди парите и той ги нарежда. Ето ни отново пример, в който има изолиран просто фишинг мейл, обаче той е съчетан с обаждане, той е дори с deepfake, истинския глас, наподобяващ всъщност на шефа. В тази ситуация той просто превежда парите, защото наистина си казва, да, това е истина. След малко искам да обърна внимание точно на deepfake
видеята и гласовете, всъщност това са ни и аудиозаписи, и видео, дипфейк, и регулацията, защото Европа вече има законодателна рамка, но тя влиза активно да действа в сила две години, от 25-та, ако не точно, се лъжа. Да. Но преди това обаждат ни се, обаждат се на Лора и какво й казват? През дипфейк... За Gmail говоря в случая за тази измама. Тази измама в първия случай, това, което всъщност е станало, той е получил, въпросен човек е получил имейл, в който казва, че неговия профил има проблем с неговия профил, най-вероятно има пробив, трябва да го защити след допълнително. След това се обажда някакъв човек, който ми се представя, че е от Google. Точно така. Което той игнорира това обаждане, няколко дни по-късно отново получава имейл и същото обаждане. И това, което всъщност казва въпросният изкуствен интелект като глас, казва: здравейте, аз съм инженер от Google, наблюдаваме в момента вашия профил, имам проблем с него. Трябва да влезете на този линк, който сме ви пратили в имейла и да си подсигурите акаунта. Какво и влизаме в този линк, да, и какво става? В момента, в който потребител кликне на този линк, така, той, разбира се, се озовава на една страница, която е огледална на истинската на Google, нарича се фишинг страница. Но на тази страница тя не е оригиналната на Google. Тя се контролира от въпросния хакер. И това, което обикновено потребителя вътре въвежда, са потребителско име и парола, така че да може в момента, в който въведе тази информация, тези данни да ги получи хакера, за да може да влезе наистина в неговия профил и да му вземе профил. Ето защо една от така защитните мерки в случая е, призоваваме наистина потребителите масово да ползват двуфакторна верификация. За нашите зрители, които не са така запознати, ще кажем, това е онова нещо, което получават SMS-код или съответно ползват специална апликация през телефона, за да генерира код, който е с валидност само една минута или 30 секунди, зависи от апликациите. Този код е допълнителната стъпка, за да можеш без него да го въведеш, ти на практика не можеш да влезеш в профила си. Сега, не искам да плаша нашите зрители, но за съжаление има и такива по-напредничеви инструменти, които могат да симулират дори да ви откраднат и този двуфакторен код и на практика да ви откраднат цялата сесия, нарича се session hijacking. И тогава крадат вашата цяла идентичност и могат да се идентифицират като вас във въпросния профил, но пак казвам, това са много изолирани случаи. И такива, между другото, сме отразявали, но за и такива има, за съжаление. Откраднат, така че какво профили се случва в края на деня, когато ви откраднат профила? Ами, хакерът държи информация за вашия профил в Gmail. С този профил най-вероятно са свързани вашият мобилен телефон, ако ползвате Android операционна система. С този телефон най-вероятно са свързани вашия Facebook профил, LinkedIn и другите социални мрежи. В този профил най-вероятно получават някакви банкови извлечения, въобще водите цялата си интернет идентичност с този профил, с тази Gmailска поща. Така че напрека вашия хакер, който открадна вашия профил, може да разполага с вашата онлайн идентичност и да прави каквото си пожелая. Как си я връщаме или това е абсолютно почти невъзможно? Не, възможно. Разбира се, пишем на сапорта на Google, за да ни възстановят акаунта. Сега, разбира се, трябва да се въоръжим с известно търпение. Все пак минават различни проверки и трябва да докажете вашата идентичност. Обикновено в социалните мрежи това става чрез предоставяне на копия на лична карта, за да може да удостоверите, че това наистина сте вие. Пак казвам, възможно е, но много е трудно, защото когато хакер е държал вашия профил дори само за няколко часове, напрека може да направи големи... Може да направи много поразии, да. Добре, и на финала за тази законодателна рамка, доколкото съм информирана аз, хубаво, Европейския парламент прие такъв закон за регулацията, включително на дипфейк съдържанието. Всичко е изкуствен интелект, на общо казано. Но трябва всяка една държава членка да има и национален орган, който да отговаря за такъв вид контрол. Аз, често да си призная, не мога да си представя как ще се оправим тук в България. Заобщо, колко ти мисли си? Ами, сега, първо, имаме ли достатъчен брой специалисти? Имаме ли достатъчно голяма инвестиция от страна на държавата в тези хора? Защото ние ги имаме, аз вярвам, че имаме много добри експерти, които могат да работят в един такъв орган, но със сигурност трябва да кажем, че има достатъчно добре подготвени специалисти в България по темата въобще около киберсигурност. Със сигурност държавата инвестира много в темата киберсигурност. Даже мога да кажа, че тя е на първите, може би на първо или на второ място като индустрия. Наистина. Точно така. Ами, не говоря за инвестицията. Коя е индустрията в България, която най-много инвестира в киберсигурност? Коя е най-с голям мачуритет? Това е банковия сектор, защото те просто държат парите. Да. Така че след банките и въобще в България, и пък и в света, следващата индустрия, която така най-е осъзната за темата киберсигурност, това е държавата. Така че инвестира много. Разбира се, тук има и много европейски грантове и така нататък, които подпомагат това нещо, но държавата осъзнава, че има нужда от киберсигурност, което е похвално. Така че, да, оптимист съм.
Добре, да видим. Тепърва ще влезем още повече в детайли в този въпрос. Надявам се, след като мина предизборната кампания и тази тема да бъде позиционирана, защото тя изобщо не е маловажна. И виждаме колко бързо се развиват различни атаки от гледна точка на креативността. Вече звънят ни по телефона какви ли не хора. И ще стават все по-усъвършенствани тези атаки, защото изкуственият интелект напредва все повече, измамниците са все по-креативни, така че просто трябва да бъдем много внимателни. Винаги едно на ум. Благодаря много за това гостуване. Любомир Тулев, експерт по киберсигурност в студиото на Твоя ден. Останете с нас сега, уважаеми зрители. Продължаваме след кратката рекламна пауза.